Днес съм се подготвил сериозно. Имам механични, електрически, акумулаторни и дори такерчук. Всички от Novus. И сега ще ти покажа най-честите грешки, които хората правят при работа с такери. Първо, неплътно прилепване към материала. Така скобата влиза на криво или непълно. При такерите на Novus това е почти елиминирано, особено при електрическите и акумулаторните, където не ти трябва сила и натиск. Второ, коване на различно място всеки път. Тези такери имат ограничител, който помага да оцелваш правилната линия. Трето, грешен режим на работа. Ново са направени така, че един такер може да работи с 2-3 вида различни консумативи. Изберете правилния режим на работа за вашите скоби. Четвърто, разкъсване на покривното фолио или недозабиване на скобите. Това може да унищожи покрив за хиляди левове. Акумулаторният такер на Novus елиминира този риск. Кове прецизно с точната сила. Пето, недозабиване на скобите. Дори най-мощният такер се подчинява на закона за действието и противодействието. Ако искаш скобата да влезе до край в твърд материал, натисни леко отпред точно в момента на изстрела. Пълната гама такери на Novus ще намериш в Ташев Галвинг.